Преди няколко дни 32-годишният Кирил търси администрацията на театъра с една нестандартна молба. Иска сцената, на която се изявяват едни от най-известните актьори у нас, да приюти обяснението му в любов към неговата приятелка Албена. Мечтае да чуе заветното «да» именно тук. Актьорите са въодушевени от идеята и стават част от романтичния заговор. Докато постановката тече, ние се срещаме с бъдещия младоженец в фоайето на театъра. Смятам, че това е един момент, който трябва да се запомни и трябва да е малко по-шантов, по-нестандартен. Аз винаги съм си пал по-шантовите нестандартни идеи. И си мислех между два варианта. Един беше да е на самолет, а другото беше театър. Вътре са сестра ми, няколко добри приятели и майка ми. Те подозират ли нещо? Ами само сестра ми. Другите не знаят. В следващите минути, края на представлението, ще продължа брак на моята приятелка. Надявам се да приеме и стискайте палци. Още малко, след броени минути. Може би някъде половин час. Ще се случи случката. Чакайте още малко. Докато Кирил с нетърпение очаква края на представлението, Албена гледа с интерес и не подозира какво ще се случи след поклона на актьорите. Този млад човек тук сега е решил да предложи на своята приятелка женитба! Публиката, актьорите и всички роднини останаха, за да споделят щастието на влюбената двойка. Искаме да чуем предложение. Не, чакай. Как да бием после? Искам да ви пожелая от името на всички актьори от трупата и от целия театър да имате много щастие и тая година булка до година люлка. Дори по телефона влюбените получиха поздравления от Мариус Куркински. Аз също много благодаря, защото представлението беше страхотно. Получих се страхотно. Благодаря на вас и на актьорите и на театъра. Не знаеше нищо и беше приятно шокирана, да, и въобще не предполагах. Доволни сме, щастливи, радваме се. Да, доволни сме, че отговоря, да. Просто от разговорите, които правеха двамата брат и сестра, така предполагах, че днеска съм поканена за хубаво събитие. Така че съм много щастлива. Отдавна чакам да ме зарадват. Им пожелавам само хубави моменти. Да бъдат много щастливи и да ме дарят с много мъци. Ръка за ръка, Кирил и Албена тръгнаха по своя път.